ॐ नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वती व्यासं ततो जयमुदीरयेत् Читаем Шримад Бхагаватам, 11 песа, 7 глава, текст 10. Яна вигьяна санвукта атму бхута шариринам, атману бхастуштатма нанта рая вихандисе. Яна с заключителното знание на ведите. Вигьяна и практическа реализация на целта на знанието. Самикта, напълно надарен атму бхута, обект на обич, шари или нам, завъплътени са същества. Започвайки с великите полугове. Атма анубава. С директно възприятие на душата. Душта атма. Имайки удовлетворено. На, никога. Анта раяй. От притеснение. Виханя се. Ще възпрепятстваш. Ще бъдеш възпрепятстван в твой прогрес. Превод. Изцяло надарен с окончателното знание на верите и реализирал крайната цел на това знание на практика, ти ще си способен да възприемеш чистото себе. И така твоят ум ще бъде удовлетворен. Тогава ти ще станеш скъп на всички живи същества, като се започне от полубоговете и никога няма да се възпрепятствам от никакви притеснения в живота. Пояснение. Както обяснено Бхагавад Гита, човек, чийто ум е освободен от материално желание, не се интересува от обожание на полубоговете, тъй като целта на това обожание е материалния напредък. Полубоговете обаче никога не са неудовлетворени от този, който стане чист предан на Бог Кришна и отдава цялото си обожание на Бога. Полубоговете сами са смирени слуги на Бог Кришна, както вече беше демонстрирано, както било демонстрирано от забавлените на Бог Кришна на земята. Този, който осъзнава вечната душа в тялото на всеки, със сигурност е скъп на всички живи същества. Тъй като вижда всеки в качествено отношение, равен на него, не завижда на никого, нито се опитва да господства над някое друго живо същество. Освободен от завист и доброжелателен на всички, такава освободена душа е естествено скъпа на всички. Както се казва в песента, възхваляваща шестимата госпами, дира, дира, джана, приел, прихарал, нирмат, сарал, учител. Текст 11. Доша буддио баятито нишедхана нивартате гуна буддия чавидхидам накаруте ядхарвата. Доша буддия. Мислейки такива действия за погрешни. Убаятита. Този, който е надхвърлил двете и концепцията за концепциите за светско добро и зло. Нишедхат. От това, което е забранено, на нивартате, той не се отказва. Гуна будхя, мислейки го за добро. Ча също. Вихитам. Това, което е предписано. На каруоти, той не прави. Ядха, също като арбака. Малко дете. Превод. Човек, който е преодолял материалното добро и зло, автоматично действа според религиозните предписания и избягва забранени дейности. Себепознавата се душа прави това естествено, както едно невинно дете. И поради това, че мисли, а не защото мисли от гледна точка на материалното добро и зло. Още веднъж превода. Този, който е преодолял материалното добро и зло, автоматично действа в съответствие с религиозните предписания и избягва забранените дейности.
такава се да познава с душа, действа по този начин естествено. Също както едно невинно дете, а не защото мисли от гледна точка на материалното добро и зло. Пояснение. Този, който е развил трансцендентално знание, никога не действа капризно. По каприз. Шрила Рупа Госвами описва два етапа на преданото служение. Садана Бхакти и Рага Ануга Бхакти. Рага Ануга Бхакти е етапът на спонтанната любов към Бога. Докато Садана Бхакти означава осъзната практика на регулиращите принципи на преданото служение. В повечето случаи този, който сега се наслаждава на трансцендентално съзнание, е следвал стриктно практикувал правилата и предписанието на преданото служение. Така, поради минала практика или практика в миналото, човек спонтанно избягва греховния живот и действа според стандартите на общоприетото благочестие. Това не означава, че една запознала се душа осъзнато избягва греха и се стреми към благочестие. По-скоро, поради себеосъзнатата си природа, спонтанно е заед с най-възвишени духовни дейности, също както едно невинно дете спонтанно проявява добри качества, като доброта, търпение и така нататък. Духовната платформа е наречена шудесатва или чисто добро, за да бъде отличено от материалната гуна на доброто, която е винаги до някаква степен замърсена от по-нишите гуни на страстта и невежеството. Така, ако човек в материалното добро изглежда най-благочестив в очите на света, на хората, ние може само да си представим безгрешния характер на себеосъзнатата душа в пречистеното духовно добро. Затова и в Шримад Бхагаватам 5.18.12 се казва Ясиасти бхактир бхагават яким чена сарва и 12 трасама сати сураха Харава бхакта си куто махат гуна манура ти насати дхавато вахи. Ако някой чист предан на Бог Кришна, автоматично ще прояви всички възвишени качества на полуговорите. Кова проявление на чистотата е спонтанно, както е обяснено в този текст. Коментари, впечатления. Харе Кришна, това, което разбрах, че всъщност ние задължително трябва да практикуваме осъзнато предано служене, иначе няма как да се издигнем на платформата на спонтанно усещане и чувстване за духовността, за трансценденталното служене. Няма как да прескочим този етап. И това е наш дълг да следваме стъпките, които ачарите са ни предписали на Садана Бхакти на този етап. Да. Наш дълг е да следваме. Иначе има как, и затова и тук е казано в коментара, общия случай е, преди човек да достигне нивото на спонтанната предност, да е следвал стриктно предписанията. Иначе по милостта на Вайшнава и Кришна е възможно директно да бъде постигнато това ниво. Но този случай е много рядък. Шрила Прабхупада дава пример с това, че някой може да получи диплома от университет, без да е завършил и да е минал през съответните предмети и да е вземал изпити. Но такава диплома обикновено е в резултат на някакво постижение, така или иначе. Някакви качества, които човек има. И по-скоро е, се дава за някакви специални заслуги в определена област. И това е някакъв рядък случай. Обикновено 99%, за да получи диплома, човек трябва да мине през предписаният път, да се запише в университета, да ходи редовно
на лекции, да взема изпити и така нататък. Да мине през процеса. И затова, макар че съществува тая възможност, никой не стои и не чака. Някой ден мога да получа по заслуги диплома. Обикновено хората правят план и полагат усилия. И затова, както каза, наш дълг е да полагаме усилия, следвайки принципите, които са дадени от ачарите и от шастра. И ако специална милост ни бъде оказана и така процесът се бърза, това ще е... Това не зависи от нас. Ще е просто една специална милост. И разбира се, тази милост обикновено, тя е... ние сме направили така, че да... Ние сме се поставили в тази позиция да привлечем тази милост. Така че да, като казваш, това е необходимо ние да следваме стриктно, със съзнание, съвестно. Съвестно да следваме предписанията. И... Да. Да. Иначе прилича малко на сахаджа. Ние си мислиме, че евентуално сме богоизбрани и скоро ще получим специалната милост. И няма да полагаме необходимите усилия. Ще се отпуснем и ще изпаднем от пътя на бакти, най-вероятно. Или нещо друго ще се случи с нас, но не и да получим специалната милост. Да, все пак казваш, очакваме скоро, че ще я получим. Още по-зле да си мислим, че вече сме получили, сме станали специални и сме вече на съвсем друго ниво. И това е обаче, тук е наречено въображение, въображаемо е. Нали? Един чист предан никога не действа по каприз или поради собствените си измислици в ума. И затова, нали, тук Кришна казва, действието на такава личност не е поради някакъв външен фактор, а поради както тук е сървена, арбака, поради спонтанната проява на природа. Природата на това да човек да следва и да действа благочестиво. И затова и стиха, който беше цитиран от тата песен, че сърва е гонайр, сура, на всички лугове, добрите качества се проявяват в този, който е напълно ударен на бакти. Акинчана. Няма нищо друго. И 100%. Докато абакта се поради липса на бакти, какви качества да има велики? Куто Махадгуна. Не може да има велики качества. Няма как те да бъдат устойчиви и възвишени, защото когато няма бакти, не следваме волята на Кришна, тогава следваме Мано Рате Насати и Давато Бахи. Следваме колесницата на ума си и яздим в ума си. Следваме собствените си капризи. И затова един ден може да изглеждаме благочестиви, един ден ужасни, един ден добри, друг път лоши. Следващия текст. 12. Сарва бурта сухрач чанто гяна гяна нищая. Пашян мататмакам вишвам на випадета вайпуна. Сарва бурта на всички същества. Сухрат, доброжелател. Шанта, умиротворен. Гяна вигяна, в знание и трансцендентална реализация. Нищая, твърдо установен. Пашян, виждайки. Мат атма към, проникнат от мен, вишвам, вселената и света. Нави падията никога няма да
пропадне в цикъла на повтарящо се раждане и смърт. Вали наистина. Пуна. Отново. Превод. Този, който е доброжелател на всички живи същества, който е умиротворен и твърдо установен в знанието и реализацията, не вижда във всички неща. Такава личност никога отново не попада в цикъла на раждане и смъртта. На раждането и смъртта. Тук виждаме при покриване на наставленията на Кришна в Бхагавад Гита на Арджуна и тук на Удава. Кришна казва в Бхагавад Гита, този, който е доброжелател на всички живи същества. Това е един от признаците на трансцендентален напредък. Доброжелател на всички. И, разбира се, умиротворен. Шанта. Това особено е качество на браманите. Санта. Шанта, след това е гьяна вигьяна. Кришна казва гьяна вигьяна астика. Това са знанието и практическото приложение на знанието или реализацията. Което означава на практика, Кришна казва, твърдо установение в визията да бъде виждан Кришна навсякъде в света. Мадатма към Вишвам. Света е проникнат от мен. Такъв човек никога не пропада. 13. Шишука Увача. Шукаде Госвами каза, и ти така, Адишта, получил наставленията, Бхагавата от Върховния Бог, Маха Бхагавата, великият предан на Бога. Нрипа Алцари отдава, отдава. Пръни пат тя, след като се поклонил да отдаде почитание, аха, казал тътвам научната истина, дигиасу, силно желайки да научи, ачитам на безгрешната божествена личност. Превод. Шишу Кадев Госвами казва, Алцари, Върховната божествена личност, Бог Кришна, така инструктира своя чиспеда на който имаше силно желание да получи знание от Бога. Удава след това удари почитание на Бога и каза следното. Пояснение. Удава е описан тук като татва джигиасо или желаещ знание за истината. Ясно от предишните текстове, че Шри Удава е чиспеда на Бог Кришна и че той изчита предното служение на Бог Кришна за съвършенството на живота. Така думите татва джигиасо посочват, че понеже Бог Кришна ще да напусне земята, Удава изпитва огромно желание за да задълбочи знанието си и разбирането за Бога, така че още повече да напредне в любовното служение в лоцовете на земя Бога. За разлика от обикновения философ и учен, един чист предан няма желание да постигне знание за личностно удовлетворение. Коментари. Прави ли впечатление цялата обстановка и сцената, в която това се случва, и контекста Бог Кришна вече приключва забавленията си. И ясно, че ядовите ще напуснат. Той също. И това е последният им разговор с Удава. Последни наставления, които Бога му дава. И за какво го моли Удава? За знание за Бога, което е изглежда много необичайно. Удава е считан за най-великия приятел на Бога в Дварака. Те имат изключително близки взаимоотношения. Какво повече има Удава да разбере за Бога?
И какво повече има да постигаме? Защото той има вече чиста любов. Това прави ли впечатление? Защо все пак той иска да научи джигясо, любознателен, да научи татва, истината за чуд, за Бога? Сякаш не аз знам. Това, че е приятел на Бога, нали, че има комуникация с него, не означава непременно, че е разбрал всичко. Просто защото най-малкото, че това е невъзможно. Да, но това показва природата на предани. За предания никога няма край на знанието и на предаността и на любовта. Никога няма момент, в който предания се казва: аз разбрах кой е Кришна, аз вече обичам Кришна, нямам нужда повече от нищо. Нямам нужда да се развивам. Предания винаги усеща липса на достатъчно разбиране, на достатъчно отдаване, достатъчна преданост. Винаги счита, че е несъвършен. Само майварите си мислят, че са съвършени. И това обаче тяхно мислене се нарича вимукта манина. Сумовете си те си въобразяват, че са освободени и съвършени. Но това е представата им за съвършенство. Осъзнаващи си браман. И това е всичко. Край. Приключва материалното ти съществуване и просто потъваш в сиянието. И няма нищо повече от тук нататък. Просто съществуваш напълно осъзнат за духовната си същност. И то наистина няма какво повече да се постига в този аспект на реализация на абсолюта. Но за предания винаги има какво още и още да се достигне и да се развие любовта към Кришна. Това е естественото смирение, което е резултат от према. Колкото повече се приближаваме към према и става по-силна любовта към Бога, толкова по-силно става това чувство на смирение. Дайния. И в същото време, както в много аспекти от философията ни, трябва да знаем и друга страна и да не се объркваме, както описано в Нектара на предаността, където са изброени симптомите на любовта към Бога, на екстатичните чувства. Един от които е гордост. И тази гордост също се проявява в предания. И тогава това наистина може да ни изглежда много противоречиво. Как така едновременно смирение и гордост? Как така чувство за недостоинство и недостатък или липса? И в същото време гордост от това, защото предание се гордее нещо, което е направил за Кришна. Примерно, както Шримати Радхарани се гордее, че гирлянда, който тя предложи на Кришна, винаги го впечатлява изключително много, макар че всички правят гирлянди. Тя казва, неговите приятели го правят гирлянди, но когато аз му направя гирлянд, той е толкова, толкова се зарадва и го взема и го докосва до сърцето си и си го слага. И нали, това нещо е пример за гордост или друг пример за гордост е Била Мангала Такур, който казва: Кришна, ти можеш да избягаш от мен, но нека да видим колко си силен, дали наистина ще успееш да измъкнеш от сърцето ми, от оковите на прекрътките ми в сърцето. И това е също пример за арогантност в екстатичната любов. Предания предизвиква Кришна. Та има и такива чувства, но те са наистина трансцендентално
абсолютно трансцендентално ниво в екстатичната любов. И понеже према е като един океан и постоянно има вълни от различни видове раса или чувства, емоции, които не са просто едно равно, едно също нещо. Трансценденталната емоция не е просто една и равна, а постоянно променяща се. И както Рупа Госвами казва, пътя на любовта е криволичеща. Никой не може да проследи как и какво се случва. Именно това прави взаимоотношенията с Кришна и с неговите вечни предложители изключително очарователни и привлекателни. И непредсказуеми, и вдъхновяващи. Да, ако искаме да преживяваме най-големите приключения и така, адвенчърс, да има нещо, което душата винаги купне, за да преживява нещо ново и ново, това е мястото в Голока Вриндавана и това са личностите, с които може постоянно да преживяваме такива вечно свежи, неувяхващи емоции. Така че да, в предания като цяло винаги смята, че има какво да научи за Кришна и как да го обича повече и това не пречи понякога също да изпитва гордост или други трансцендентални емоции. Нещо друго да допълните? Ами това е като обратно на фамилиарничането. Ако в нашите взаимоотношения може да видим, когато се случва подобно нещо фамилиарничене, тогава рискът да се влошат взаимоотношенията е изключително голям. Защото това означава, че ние нараняваме личността с вид грубо отношение. И по-скоро не познаваме достатъчно личността. В случая Удава просто от такава дълбока любов знае какво означава и почтителност и уважение, не желая и не иска да загуби любимият си, който е източник на, както ти изрази, на безкрайно много вълни на екстатични взаимоотношения, видове. И да, смирение, не е фамилиарничене, а знае кой е Кришна. Сега, айде, да си играеме. Обратното. Уважение и почтителност. Той в расите и в другите взаимоотношения, дори на гопите, знаеме, че всъщност те показват такива взаимоотношения, но те нали, на близост и на пръв поглед нали, понякога го укоряваш или матира да рани, но в никой случай това не е признак на това, което сме виждали в материалния свят, нали, че аз съм повече от теб, нали, и по-скоро това е за да се достави удоволствие на Кришна, защото той много обича такива вид взаимоотношения. Да, това исках да кажа. Да, благодаря ти. Трябва да имам предвид, разбира се, че тук става дума за Удава, който е предан в два ръка и там любовта към Бога е така обагрена от също така и чувството. Макар, че е в приятелска раса, както и с Арджуна, все пак има и този елемент на благоговение. Както и Арджуна. Той знае кой е Кришна и затова, макар да има тази близка приятелска връзка, все пак го има и този елемент на така, дори страхопочитание, особено когато Кришна му разкрива вселенската форма и Арджуна го моли за прошка да го прости тези това фамилиарничене, както ти го каза. Как той каза, ние сме яли заедно и сме се шегували заедно и сме се почивали заедно. Постигна оскърбените. Но това не се случва в Вриндавана. Там не го молят за прошка. Там Кришна моли за прошка за оскърбленията си. И разбира се, отново, то
Това е от наша гледна точка, ние само може да слушаме смирено и с благоговение, а не да имитираме това. Но трябва да знаем, че има разлика в расите, в зависимост от място и от проявлението на съответната личностна форма на Кришна. Но докато ние извършваме нашата садана тук, затова и се препоръчва обожанието, не да обожаваме дори, ако обожаваме Рада Кришна, да сме в настроението на Барака или на Вайкунта, правила и предписания, които са дадени на садъната. Дори да сме достигнали спонтанно ниво, пак трябва да извършваме самото обожание по този начин. Защото това е предписано. Да. На всички случаи ние сме далече и от настроението на Дварата и от Бълбока Вриндавана. И затова трябва да гледаме с от наша страна такова силно желание, джигьясо, пък ние да сме силно привлечени от това да научим още за Бога, за Неговите предани и така да се приближим дори и малко към това невероятно възвишено предано служение. И с така смирение да се молим за капчица милост, за специална милост. Защото с нашата садана на практика няма да сме в състояние да направим нищо. В Калиюга умовете ни, сетивата ни са изключително слаби, неустойчиви и много трудно да се следва каквато и да е стриктна садана. Дори най-простата садана, която Шрила Прабхупада иска от нас, Бог Чайтанья, да повтаряме редовно Хари Кришна съсредоточено и с чувство определен брой кръгове. Дори това се оказва непосилна задача. Така че нашата садана като цяло, ако ми говоря за масата предани, изпитваме затруднения с следването на стриктна садана. По-скоро е рядкост, когато някой следва простичката формула, която Шрила Прабхупада става. Ставай рано и повтаряй Хари Кришна. После служение за Кришна и след това посвети времето и през деня и работата, която вършиш също за удоволствие на Кришна. И вечер пак слушай за Кришна. И накрая самувай Кришна. Това е проста формула. Не изисква кой знае какво усилие или кой знае каква квалификация, но понеже природата на Калиюга е точно обратно, всичко върви в обратна посока. Нямаме качества да следваме, да имаме тази дисциплина. Просто липсва тази качество. Тези качества и умът ни е хаотичен, необуздан. И ако Арджуна казва, че той е бил такъв преди 5000 години, това да говори за нашия му сега. Но въпреки това е възможно с искрено желание и отдаване, с разчитане, че Кришна ще ни даде милост, особено Чайтанья Махапрабху, Нитянанда Прабху и ачарите, ще проявят някаква специална милост към тези Кали-юга същества, които нямат качества. Специално, но само поради нея можем да получим тая сила, да успеем да направим дори това малко нещо, което са ни помогли. Окей, последно, ако имате някакви коментари, заключителни впечатления. Ако не, утре продължаваме с 13-14 текст на Седма глава. Шрила Прабхупада ки джай.